Здравейте! В това видео ще ви представя яка за шийна екстензия и правилен начин за нейната употреба. Първо, преместете синия плъзгач в горна позиция. След това, завъртете клапана на помпичката. Легнете на равно легло с ниска възглавница. Поставете и наместете яката на врата, след което залепете двете велкро ленти на съответните за това места. Започнете да помпите, ще забележите, че яката се изпълва с въздух и раздува. В началото използваното от вас налягане ще бъде по-малко, като с течение на времето и дните постепенно ще го увеличавате. Важно е да стоите неподвижни по време на екстензията без абсолютно никакви движения. След като сте стояли определения период от време, за да спаднете яката, отвъртете клапана на помпичката и преместете плъзгача в долна позиция. Задължително след екстензията останете неподвижни поне 10 минути, за да не предизвикате блокаж на гръбначния си стълб. Задължително се консултирайте с здравен специалист преди употребата на подобен тип пособия.